продължаваме поредицата Богат речник. Различни начини да отговорим на въпроса How are you? Как си? Цялата информация от урока ще намерите събрана в безплатен PDF файл. Линк към него има в описанието под видеото. Връзката ще бъде активна само 7 дни от датата на качването на урока в YouTube. За да не пропускате урок и имате достъп до PDF файловете на време, абонирайте се за канала. Ако решите да натиснете и камбанката, винаги ще получавате уведомление при качването на всеки нов урок. Ако моите видеоуроци по английски език ви допадат и ви помагат, ще се радвам да ги харесате и да ми напишете коментар. Дори само като едно емоджи, защото това ще бъде обратна връзка за мен от вас. Ако пък мислите, че уроците биха били полезни на ваши близки и приятели, споделете ги. Благодаря ви, че сте избрали да гледате моите видеоуроци по английски език. Най-често провежданият диалог в ежедневието е Hello. Hi. How are you? I'm fine. Thank you. Здравей. Здрасти. Как си? Добре съм, благодаря. Вместо How are you, можем да кажем How is it going? Как върви? How are things going? Което означава същото. Или How are you doing? Как си? Нека обаче в този урок да разгледаме различни начини да отговорим на тези въпроси. I'm fine. Добре съм. I'm fine. I'm quite good. Доста добре. I'm quite good. Not bad. Не е зле. Или не съм зле. Not bad. I'm so-so. Горе-долу. I'm so-so. I'm okay. Добре съм. I'm okay. I'm all right. Добре съм. I'm all right. I've never been better. Никога не съм била по-добре. I've never been better. Или по-краткото, never been better. Което означава никога не съм била по-добре. Never been better. Fantastic. Фантастично. Fantastic. Excellent. Отлично. Excellent. I'm great. Чудесно. I'm great. Just fabulous. Просто прекрасно. Just fabulous. I'm very well. Много съм добре. I'm very well. It's all good. Всичко е наред. Всичко е добре. It's all good. Everything's fine. Okay или all right. Всичко е наред. Всичко е добре. Everything's fine. Everything's okay. Everything's all right. I've been better. Била съм по-добре. I've been better. I've had better days. Имала съм по-добри дни. I've had better days. Not great. Не е чудесно. Not great. Not so good. Не е много добре. Not so good. I would rather not talk about it now. Предпочитам да не говоря за това сега. I would rather not talk about it now. I've been feeling a bit down lately. Или I've been feeling a bit stressed lately. Напоследък се чувствам малко унила. Или напоследък се чувствам малко стресирана. I've had a tough day. Имах тежък ден. Или I've had a tough week. Имах тежка седмица. А може и I've had a tough month.
Имах тежък месец, т.е. труден и натоварен. I've had a tough day. I've had a tough week. I've had a tough month. It's been a tough day. Беше тежък ден. It's been a tough day. Или It's been a tough week. А може и month. Тоест, беше тежка седмица или месец. It's been a tough day. It's been a tough week. Или It's been a tough month. I'm not feeling all right at the moment. В момента не се чувствам добре. I'm not feeling all right at the moment. I feel exhausted. I think I need a vacation. Чувствам се изтощена. Мисля, че имам нужда от ваканция. I feel exhausted. I think I need a vacation. I feel under a lot of pressure lately. Напоследък се чувствам под голямо напрежение. I feel under a lot of pressure lately. I'm so-so. It's been a stressful week at work. Горе-долу съм. Беше напрегната седмица в службата. I'm so-so. It's been a stressful week at work. I'm not complaining. Не се оплаквам. I'm not complaining. I've been very busy. Като тук може да се вмъкне и as usual, което се превежда бях много заета. И ако добавим as usual, означава както обикновено. I've been very busy. As usual.